Гарантирам на 100%, че никой от вас няма да познае какво има тук. Давам ви 3 секунди. 3, 2, 1, ни познахте. Не, всъщност аз не знам какво сте казали, ама на 100% не сте познали. От wigme.bg ми изпратиха перука. Перука! Заедно с перуката са ми сложили такова където за косата, плюс някаква такава шапка. И отделно са ми сложили четка за коса. За най-важното. И най-голямото. Тежи, не очаквах да тече толкова. Страх му е. Не очаквах да е чак толкова дълга. Малко хелче за кораж. Хората ми изпратиха видео с точно как се случват нещата и изглеждаше много лесно, обаче аз съм много прост човек и 100% няма да е толкова лесно за мен, колкото го показват да е. Стъпка номер 1. Май нещо сбърках вече. Не знам, трипа. Сега. Сега, косата ми трябва да влезе. Влизай, мъпача! Както е така, трябва да го взема и да го сложа ето тук отдолу. Аз съм, знаете ли на какво приличам? На такова с картофи. Аз съм топ с кача. Мозъкът ми ще експлодира след малко. Мисля, че разбрах ситуацията. Аз се чувствам много странно в момента. Това не изглежда правилно, това не мисля, че трябва да е тук. Отивам да взема една ножица, да мога и това да го срежеш. Отрязаха, сега само трябва да я среща, защото да, вече е срещана. Тази перука има нуждата от собствен сломо, моля ви. Мисля, че ако съм с други дрехи, ще ми ходи много повече, защото в момента съм с такива къщни дрехи. Перуката е топ! Тук идва въпросът как да я кръстим. Мисля се нещо от сорта на Надя. Не знам защо. Надя ме влече. Така съм много секси. Благодаря ви, мили мои петелчета. Благодаря и на wigme.bg, че ми дадаха тази перука. Влюбена съм. Чао!